Здравейте! Днес се намираме в Шипково. Тук продаваме хотел на 2 етажа. Третия е тавански. Най-ценното на имота всъщност е гледката. Всички тераси гледат към това. Това се вижда. Също така и басейна. Като в имота може да бъде изграден абсолютно същия басейн с минерална вода. Има оставено място точно пред хотела. Хотела разполага с 12 стаи. Сега ще ви го покажем. Като ремонтът е започнал. Всяка стая разполага с санитарен възел. На всеки етаж са подменени дограмата, ела и ВИК-то. Шпакловано е. В 2 от стаите няма направени баня и тоалетна. В останалите стаи са заложени плочките. Ще отворя да видите гледката от всяка една от терасите. Хотелът разполага със страхотен потенциал да бъде превърнат наистина в успешен бизнес. Продължаваме да разглеждаме. Следващата стая. Влизаме. Баня с тоалетна. Отново подменена програма ЕО ВИК. Разбира се, прекрасна тераса. Прилежаща към нашия хотел е над 4 декара, така че можем да изградим абсолютно всичко, което си пожелаем. Дали барбекю, дали басейн, дали заведение, като всъщност ресторант може да бъде изграден тук на партерния етаж в самата сграда. Останалите 2 етажа са с хотелски стаи. Последният етаж е тавански, но той също е доста висок, така че там също могат да бъдат изградени хотелски стаи, но към момента не са. Всъщност това е сградата, която е здрава, има нужда от